Здравейте! През днешния ден времето ще бъде предимно слънчево. След обяд над западната половина от страната ще има и купеста облачност, но ще остане почти без валежи. Вятърът от изток-северо-изток временно ще се усили. Максималните температури ще бъдат между 20 и 25 градуса. Слънце днес и на морския бряг, където ще духа умерен североизточен вятър. Вълнението на морето ще бъде 3 бала, но с тенденция на отслабване. След обяд купеста и купесто дъждовна облачност, обаче ще се развие над планините. На отделни места в масивите в Западна България ще превали краткотраен дъжд. Възможно е и да прегърми. Поглед сега и към времето на континента. На много места на британските острови днес ще вали, а след обед превалявания ще има и във Франция, и в Централна Европа. В южните райони на Скандинавския полуостров, както и в Дания, след обяд се очакват интензивни валежи и гръмотевични бури. Над западните, около и след обяд и на места в централните райони на Балканите също ще превали. Новата седмица у нас ще започне със слънце и следобедни превалявания в североизточните райони и в планините в Западна България. През следващите дни обаче отново на много места ще има краткотрайни валежи и гръмотевици. В сряда и четвъртък около и след обяд ще има и условия за локални интензивни явления и градушки. Такава е прогнозата за времето. Останете с Георги Любенов и денят започва.